Вие всъщност не осъзнавате от колко много неща ще бъдете предпазени с това ограничение. Аз сега разбирам от дистанцията на времето, всъщност колко глупости ни е било позволено да правим в интернет, тогава когато интернет, ви представяте ли си колко съм стара? Аз съм от преди Google. Представяте ли си, преди да има търсачка, с която да търсите нещото? На времето, ако искаш, примерно, да изтеглиш картинка на някой, трябва да знаеш сайта, в който са публикувани. Трябва да знаеш сайта, в който са публикувани тези картинки. Беше... Аз съм от преди Google, както и да е. Имаше много опасни неща. Например, имаше един сайт, сега откровенно не си спомням името му, но в този сайт, като влезнете вътре, се качваха само най-ужасните неща, които може да си представите. Всякакви гнусни престъпления, dark web ситуации, размазани хора по ужасни неща. Ако искате да гледате нещо страшно и ужасяващо, влизате там. И къде бяхме наврени всичките лапета? Там. На колко неща съм се нагледала, дет очите ми не е трябва да ги видят. Така че след време ще разберете.